Здравейте хора, това ни е първото влог видео в YouTube. За тези от вас, които не знаят, аз съм Александър и от 2 години, откакто завърших училище, имам моя марка сладоледи Ice Pro. Днес ще ви покажа как минава един мой ден, как зареждаме магазините, как се случва процеса зад кулисите и междувременно ще отговаряме на въпроси, които сте питали в Instagram, най-често задаваните въпроси за това какво е точно да имаш бизнес на 21 години. Натоварихме камиона и отиваме към първия ни магазин Jimmy Junk. Най-бруталните протеинови сандвичи на центъра. Там ще заредиме малко протеиново сладоледче. Днеска е брутална жега, сигурно е 20 градуса. До сега бяхме на минус 30 градуса в склада, с яке, с шапка, с ръкавици и буквално на мене ръцете ми станаха червени и ушите, а сега в момента умираме от жега. Аз даже съжалявам, че не си взех къси панталони. Зареждаме най-бруталните протеинови сладоледи в най-яките протеинови сандвичи. Кажи сега за вашите сандвичи какво точно представляват, как ви дойде идеята и всъщност защо нашите зрители да си вземат от вас. Нашите протеинови сандвичи съдържат 90 грама протеин. Във всяко наше хлебче има 36 грама протеин. Питката се произвеждаме ние. Това са най-добрите протеинови сандвичи в цяла София. Значи един сандвич има протеин колкото 2 сладоледа Ice Pro. Тия са за тебе, прибираш си ги, ние си тръгваме. Отиваме към Kaufland на халите и там да заредиме, защото много яко е свършил сладоледа. Червеното кадифе абсолютно навсякъде е разпродан, само в Дружба. В Дружба имало някакви останали бройки, така разбрах. Стигнахме на халите и първият въпрос, който сте ме питали е как всъщност се роди идеята за Ice Pro. Това е един доста дълъг процес, който ми се случи и всичко започна в Даскал, може би 10-11 клас, нещо от сорта, 11 по-скоро, края на 11-12. Учителката по география ни казва, искате ли, тук има едно състезание, нали, извън класна дейност, нещо да се запишете, нали, за предприемачество, за бизнес. И всъщност на мене винаги ми е било много интересно, интересувал съм се от бизнес, нали, от нещо различно, което да искам да направя. И едно от първите неща беше, правих картички за съучениците ми за 8 март, за да купат и да подарят на майка си. И също имах 2-3, даже 4 по едно време съученици, на които всяка сутрин им правих закуска. Готвих им примерно филия с яйца, с авокадо, после нещо друго за обяд и си имах такова персонално меню от мене все едно. Това ми бяха първите неща. И всъщност нали, много скептично бях настроен към тази извънкласна дейност. Иноватор се казва, обаче викам, давай, аре, записвам се от мен да мине. В крайна сметка се оказа супер готино и на мен реално там ми дойде конкретно идеята за протеиновия сладолед. Защо протеинов сладолед? Ами аз тренирам от как се помня, първо се състезавах по плуване, след това сигурно в 9-10 клас почнах на фитнес да ходя, нещо, което ми доставя огромно удоволствие на мене. И един от проблемите ми, които винаги съм срещал, е, че много обичам да ям сладко, но не мога. Защото ако ям сладко, ще стана 100 кг сланина. Заредихме сладоледа, нямаше буквално нито една кутия. Ето тук се намират, точно срещу касите. Много лесно можете да ги намерите. Най-якото нещо е, че в тази програма се запознахме с хора, които наистина имат бизнес. Хора, които наистина на практика умеят и знаят нещата, а не само някои хора, които просто са чели книги и говорят празни приказки, както са повечето в днешно време. И най-големия плюс на това да караш камион за сладолед е, че лятото като ти е жега, взимаш си една кола, една вода от магазина и ги прибираш вътре. И след 20 минути се разхлаждаш. Кое беше най-голямото ти предизвикателство? Ако едно начало, без значение какъв ти е бизнеса, без значение с какво искаш да се занимаваш, е откъде да започнеш. Защото ти нямаш никаква представа. Аз нямах никаква представа как се прави сладолед, какви са опаковките, как се случват нещата, дизайн на опаковки, кое първо да направя. А отделно, че аз даже и пари нямам за да правя сладолед. Аз не знам как се прави сладолед, разбирате ли? Аз единственият сладолед, който съм го правил, е сладолед вкъщи в фризера ми с мляко и с протеин и с сметана. Аз друг сладолед не съм правил.
ако сте си правили, той става после такъв като скрежина малко в фризера. Лека по лека намираш отговор на някои от въпросите ти, изникват ти нови въпроси, нови трудности, почваш да виждаш все по-голяма картина и почваш да разбираш всъщност кой ти е следващия ход. Отиваме към следващия магазин в квартал Кръстова вада. Лека промяна в плана, тръгваме към Студентски град. На един магазин трябва да му занесем такова меню с сладоледите. Ще минем през печатницата и даже ще заредим и Kaufland в Студентски. Все пак и аз съм човек и на мене ми се случва да забравям нещо. Паркираме автомобила и сваляме сладоледите на Kaufland Студентски град. Това е един от Kauflandите, където най-много ядат сладолед. Наистина в Студентски град. Аз не мога дори да повярвам. Има дни, в които идваме тук и разтоварваме половината камион с сладолед само за Студентски град. Само за Студентски град. Наистина благодаря много на всички студенти и хора в Студентски град, които си взимат от нашия сладолед. Аре да слизаме. Заредихме склада на Kaufland и тия сладоледи ще ги вкараме в фризера. Гледай, човек, нито едно червено кадифе няма. Гледай какво става. Пак са изкупени сладоледите. Няма нито едно червено кадифе. Гледай, шоколад има карамел, обаче нито един сладолед с червено кадифе. И тия малките почти са ги изкупили. Супер. Много добре. Открих един единствен сладолед с червено кадифе. Ето го, последния останал, който иска да идва и да го купува. Карваме червеното кадифе. Най-обичания вкус от всички. Между другото, от април месец ще има нов брутален вкус с дубайски шоколад и ще е наличен във всеки един Kaufland в цяла България. Имаме си и отиваме към печатницата. Айде! Страшна жега, обаче. Страшна жега, човек. Отиваме на печатницата, разпечатваме ги тия менютата и тръгваме. Между другото, миналата година зареждах супер много магазини в Студентски град, в Малинова долина, в този район. Интересното е, че в Студентски град наистина много вървяха магазините, но всичките фризери, 9 от 10 фризера, бяха, някой си е изгасил цигарата във фризера, има пепел, излял си е кафето. И сега не знам, нали, това каква е причината да се случва, но фризерите са доста скъпа техника. Съответно сещате се, че ако всички така се отнасят към фризерите, не ги поддържат и така нататък, ние трябва всяка година нов фризер да купуваме. Един фризер струва 960 лева. Казал съм го много пъти във видеята. Така че тази година наистина доста се чудя тук изобщо дали да ги зареждам в магазините, защото да, има доста работа, но в крайна сметка, нали, не може на края на сезона фризера да не прилича на нищо. Това е чисто нов фризер, който е купен преди сезона, на края на сезона да не изглежда на нищо. Ако някой от вас има магазин, нека да ми пише. Ако искате магазина до вас да има сладоледи Ice Pro, отивайте, питайте ги да зареждат, търсете ги. Също така, моля ви, ако сте магазин и няма да чистите фризера или ще държите вътре кебабчета в фризера, моля, не ми пишете по-добре. Не желая да работя с магазини, които държат кебабчета в моя фризер. Казвам го, защото ми се е случвало няколко пъти вече. Отивам в магазина и гледам в фризера ми върху сладоледа кебабчета. Нереално направо. Почти стигнахме книжарницата, така че направо след това ще се включим. Слязохме набързо да видим един магазин, който миналата година лятото го зареждахме и сега, нали, за сезона пак да почваме работа, да им караме сладолед и фризер. Питахме човека какво става и той каза: направо сваляйте сладоледа да зареждаме, така че сега сваляме и направо зареждаме магазина. Айде! Аре, бат. Идвай да виж. Така, бат. Ето ги тия. Това са клечките. И тия сега ще ги извадим половината. Това е единственото, което го имаме. Добре, няма нищо друго. Тия, бат, ти ги сваляме половината, кашонки ги сваляме. Добре. Окей. Айде.
тръгваме към Paradise Mall. Paradise Mall. Paradise Mall. На Paradise сме вече почти на единия магазин и сега ще ги зареждаме. Ето го магазина, е в този белия блок. Сега тук как ще паркираме, честно не знам. Бати мазалото е. Не може да качиме, няма място къде да качиме колата. Но ще бъдем бързи. Айде! Сваляме им го, ей, това изчезваме. Спираме на още едно магазинче, което пак е почти до Paradise. Ето го магазинчето. Слизаме да заредим. Значи в момента сваляме им сега бисквита и сметана с бисквити и карамел. Айде, зареждаме магазина. Гледайте какво става. 3 кашона. Ще напълним до дупка. Значи, направо свалихме всичко, дето предлага заведението. Останалите са ни еднакви като тия. В смисъл, различни видове свалихме каквото предлагаме. Така че сега ги вижте и преценете, нали. Чакаме в момента магазина да ни приеме стоката и през това време ще отговорим на още един от въпросите, които сте ме питали. И това е как намирам мотивация в тежките моменти, защото каквото и да си говорим, в бизнеса има много моменти, когато не знаеш какво да направиш. Тегаво е, трудно е и наистина ти трябва сила за да се справиш. И аз тук какво ще кажа, има такива моменти при мен много често, почти всеки ден, но в крайна сметка ти нямаш избор. Ако искаш нали, да успееш в това нещо, което правиш, ти нямаш избор да се откажеш, нямаш избор нали, да не бачкаш яко. Да, някой ден може да не си на 100%, да си на 50%, другия ден може да си на 60%, другия може да си на 30%, но в крайна сметка важното е нали, да си всеки ден да действаш. Айде, реденето започва. Опа, извинете. Айде. Как ще ги набутаме сега? Стой сега. Заредихме и тръгваме към билата. Айде! Стигнахме на билата. Преди да оставим острите, ще отговоря на още един от вашите въпроси и той е как влязох в Forbes 30 под 30. И тук нали, много хора казват, това е класация, където си плащаш пари, за да те изберат, плащаш си пари. Да, сигурно можеш да си платиш пари, нямам нали, представа, що можеш да си купиш гласове. Най-вероятно и това също става, нямам идея. Мене никога не ме е интересувало да го печеля това нещо. Просто ме избраха, обадиха ми се по телефона. Също давали са ме по телевизията не един път, много пъти са ме викали. Това според мен не е някакво огромно нещо. Да, нали, окей, готино е, но в крайна сметка най-важното, кое е? Бизнесът ти и пътя, който минаваш. Какво научаваш, докато минаваш през всичките трудности, как се променяш, всички тези нови неща, които ги научаваш и ги виждаш, а не някакви титли, награди и така нататък. Да, това е хубаво, но най-важното е пътя, който минаваш. Оставихме мострите набързо, много се надяваме да ни одобрят. Ще видите в следващите видеа, ще кажем дали са ни одобрили или не. Да сме живи и здрави, най-важното. Удряйте камбанката, лайквайте и следете видеята, за да видите пътя на Ice Pro. Благодаря.